Колата на Стоилов. Играта е подновена. През сумката стига до Хосе Кордоба. Този матч няма да завърши добре. Това е ясно. Бергсон, разбира се, най-активен. За жалост, избора при тези контролни срещи е малко или много ограничен, но да се чуди човек каква е причината за това поведение на Джохор. Играта е подновена. През сумката стига до Хосе Кордоба. Този матч няма да... Заплахите и от двете страни продължават с пълна сила. Няма да се изненадам, ако решението бъде тази приятелска в кавички среща да бъде прекратена. Все още ще изчакаме това, което ще решат организаторите и двата щаба, които също не изглеждат в особено добри отношения. Но... Да, футболистите на Стоилов поне за сега се прибират в съблекалнята.